На 3 етажа от хотела в 25 стаи на площ от 50 квадратни метра всяка бяха показани десетки стереосистеми, тон-колони, грамофони, акустичен дизайн, домашно кино, професионално аудио-видео оборудване, представени у нас от 16 фирми. Голяма част от аудиосистемите се правят по поръчка на клиента, като дизайнът им е уникален за всеки един от тях. Постарахме се да представим освен неща, които са достъпни и понятни за всички, система, която е изграждана в продължение на 15 години, така се каже, професионален опит. И според нас представлява максимално възможното постижимо днес като възпроизвеждане на звук от плочи и от компакт диск, основните медиуми за нас. А защо от 15 години? Каква е историята на тази техника? Историята е, че търсенето на съвършенството изисква дълъг период от време. Човек трябва да придобие много знания и опит да премине едва ли не през всички фази, за да сглоби, така да се каже, най-добрите компоненти, които се намират по подходящ начин, така че да се получи превъзходен резултат. Кое я прави различно от останалите? Удоволствието от възпроизвеждането. Мисъл максимално близко до живо изпълнение. Тя се състои поне от 6 компоненти на 6 производителя. Грамофона, компакт диска, предусилвателите, крайните стъпала, тон-колоните, поставките, на които са разположени компонентите, кабелите са на различни производители. Защото всеки най-добре се специализира в една област и постига максимални резултати в тази област. Въпреки че има системи от един производител, ние преценихме, че най-добрите резултати се постигат, когато комбинираме устройства от различни производители. Има ли вече българи, които да са закупили такъв тип системи? Да. Не много, но има. Сред продуктите открихме и новите модели LCD екрани с подсветки с локално управление, българска тон-колона, която е спечелила голямата награда от международното изложение за Hi-Fi в Япония, усилватели с размери само 10 см, както и тон-колони от стъкло и кожа. Ето още от най-атрактивните системи, участващи в изложението. Разкажете ни повече за дейността и за историята на вашата фирма. Българска фирма в България. Продаваме основно в Щатите, в Япония, също така и в други азиатски страни, Корея, Сингапур, Хонг-Конг. Известни сме най-вече с тактовите генератори, които предлагаме. Имаме серия от 5 тактови генератора, като флагмен на тактовите генератори е нашия TNM, това е атомен синхронизатор. И на практика сме, може би, единствената фирма в света, която предлага атомен синхронизатор от такъв тип. Оборудвали сме студията в Щатите, Universal Mastering Studios в Нью-Йорк, в Лос-Анджелес с нашия тактов генератор, той, който виждате отсреща TNM. Саундтраковете на Аватар бяха мастерирани също с TNM. Просто сме, така да се каже, световно известни с тия тактови генератори. Интересното е, че ги произвеждате в България, ги продавате изключително и само в чужбина. Защо в България липсва интерес към такъв тип продукти? Ами на практика, аз мисля, че ние сме все пак известни и в България, но на практика няма изградена още тая потребителска култура в България. И хората все още не са осъзнали на необходимостта от такива тактови генератори, как те подобряват звука. В същия момент в Америка тая потребителска култура беше изградена още преди 15 години и затова ние успешно продаваме вече 7 години на американския пазар. Направихме една нова серия продукти. Това са конвертори. Те конвертират цифровия сигнал в аналогов. Това е серия от 3 продукта. Интересното при тях е, че ние сме вкарали същата технология, която ползваме същия тактов генератор вътре в самия конвертор.
и това до голяма степен подобрява звука на самия конвертор. Има ли българи на културата да слуша музика от качествени носители вече? Да, разбира се. Българина, аз мисля, че има доста висок стандарт, доста високи изисквания към аудиото и съм абсолютно сигурен и убеден, че може би до година-две българите ще осъзнаят необходимостта от тия тактови генератори и все по-често ще започнат да купуват нашите продукти. В следващото издание на BG Lux ще ви представим най-доброто от първите балкански спа награди, които се проведоха в град Правец. До следващите 15 минути Лукс работете и печелете с българския бизнес.